Какво чувстваш? Аз съм ти казала, че няма да пич. Ето с нищо е умрял. Някакъв узбекистанец. Къде е това? На нос. Ей там. Там деца ще ходим. Да. Аз ще ходите. Как ще ходим до там на бъркото? Къде с колите, брат, да я знам. Добре, аз ви казах да бъдете внимателни. Айде, чао. Смели много е, брат. Толкова откъде излезе. Абе. Тук му ще ти кажа да снимаш камерата. Покровителя на пътя Шкода Фабия 2005. Вие къде сте тръгнали на път, бе? А? Ти какво имаш на главата? О, ти срами са. Дай да оправим, брат, дай да оправим. Имам паспорта, брат. То мисля, че е наблизо, дайте отидем пеша. Абе, там ще имаме сега си оставим пулите тук, къде ще го оставиш? Я звънете на Дарин, го питайте, де. Нищо. Седя ли ти? Да, бе. Чай, че ма хвана да си по-пъса. Ето, това е плюс точка. Чай, че ма пада си пъса. Tu je gati локацията. Ти си представям колко силно духа на микрофона. Къде се снимат? И аз ги снимам сега. Аз не знам къде е Виктор. Ти представиш си как силно... тебе, брат. Те ли? Да. Тук сме на Деден. Днес къде са? Е тук наляво може би. Ой. Не, няма Деден. Надолу сме. Само тук да не се хвършите. Като какво? Да ни принесеш като болните ги, брат. Охо! Брат, така че... Височко е. Малко не ми изгледа за скачане тук. Фак. Ама е много лудо. Браво. Фак, не го видях. Те е височко. Някой съм метна, не може да остана. Скачал тук? При гейм интервю. Нас почна страх в него. What's going on, guys? What's going on, guys? My name is Nikolai Solo. In today's video, we're gonna jump from... Как се казваше едносът? Агарена. We are gonna jump from the nose of the wind. Let's get this party started. Има някакъв там долу. Внимай. Не, човек не мога. If I don't make it back, И сега скачаш на and I want to tell you guys, if I'm paralyzed and can't overthink, kill me. I don't want to live a paralyzed life. От Германия само коли. Така. Не, споря. Не. Оле! Ouh là là, ça va bien, ça décolle. Devil Dream, noir de toi, you and your friend, avec moi. Smoking something in the cup, la bouffe. Parlez-vous. Човек да ми дадат пари, колко пари да дадат няма скоро. Plug is on the phone. Your girl on my whole fit Rick Owens. Why you niggas owing? I just checked my phone. Mono's on my phone. I'm fried like a French night video. I put my thumb in the booty. Too many comes with the Julio. I thought that I can't be Romeo. Фак, брат, тъпата ми джапанка.
avec moi. Up, down Louis Vuitton. Ей, това е късмет. Как се подбираме? Последния ден, винаги. Оверал на почивката. Супер! Защото то се пуска музика, викаш и... Чакай, стой. Кажи какво направи сега. Не намерих ти флиса на Анка. И си стигна най-малки тайсна татуировка. Имах една на челото, но тя се изтри. Я. Да, личи си. И къде го намери това, бе, брат? Да, пика. О, мой Това бе. беше правилно ми ще направи. Инспекшън. Да. Съблича. Фитнес е нови ги. Да, е. Някакво фалшиво, но това бърка не. Брат, тикфлис като тикфлис. Безплатен. Брат, мисля, че не е фейк. Мислиш, че не е фейк? Кой баш на лицето е, брат? Ти като да хенгова, брат, не трябва такова статус за майката. Повече вчера се ядоса по-добре. Що? Защото обожава да спи. Аз пък се заспах като куче. Колко правих тук, брат? Бяхме 20 чека така. Верно? Да. Мисля, че е рил, брат. Еми, честито. Безплатен тикфлис, който да. Че? Тета стенска е безплатен. Ти си безплатен, бе, брат. Ти пъти са хубави. Кошка на майка ми всяка съвременна си го. Кушайка. Открадна го. Открадна го ти магазин малко. Чето просто диш там. Давай, пусна на пика, виж. Брат. Пиши се, бе, брат. Его! О, Виктор, само подарък шампанско, специална оферта за теб. Този видяхте ли го, че си намерил тикфлис? Да. Искаш ли? Викторе, моля. И аз я обясни какво направи. Гошо, искаш ли такова? Шампанско? Не. Ама Виктор иска. Няма да продавали. Я защо го стигна? Как се стега, човек? Бах тебе. Толкова се тръста. Ако ми заваля невероятен дъжд. Я пак, Вики. Я пак? Я пак, Вики. Абе, не затваряй, бе. Ще карам. Виж нас Най-голямото съдърство е. Давай, давай тук. Изпуснахме пътя за Айтос. Качихме се на магистралата. И сега сме към София. Издавахме тук и... Welcome София! На баба. Ще те убия, бе, момче. Баки на Айтос. Къде сте? На центъра на Айтос. Хубаво, не ми помагаш. Сега ще... Ние паркирахме сега и идваме. Как ти представя? Имаш много файн майна. Брат, тут е бамо и търговския център. Та сме обърка за някого и ми дига ръка някаква, брат. Не бъркари са. Ние единствено. Как не? Аз не пиках. Аз пиках на един довар и ма видяха 20 човека. Намира си тикфлис, Виктор, брат. Да, Как така не знаеш, брат, носи го до тебе сега. брат, как там? Аз си така, така ще изчезна. За какво го направя, брат? Що е? Защото що пък не?
Защото 3,50 тилата. Оляха ли това? Смешно, ма тъстува ми се цялата Да, не си го правим. Котото легам да спикат пенсионер, на другия събуди се днеска и вика: брат, трябваш да олен милен майка му да ева. Ти спиш, хъркаш като някакъв да ни кажам недоклатен. Аз ли вика? Я погледни. Цяло твоя дядо. Дръця ли? Ей, баща ми вчера имаше рождение, забравих да му звънна, брат. Ей, майка. Брат. Верно ли си му звънна, бе? Да, брат. След 50 почваш на обратно. Не, звъннах. Отбраш на обратно. Да. Said I don't wait on a cash, I'm a fucking cow. And they chop on with my brothers, counting large amounts. Кацава мута си сгините. Що? Чакай сега ли ще дяла? Ерик Емануел. От кога 40 години ще се дяла? Сега баща ти Ерика ще. Дядо. Когато вика на баща си старш. Ама не му вика дърт. Никой му вика дърт. Ей, дърча. Ей, дърт. Не ги прави. Слушай се, брат. Като съм на 40 ще съм най-страхотно изглеждаш 40 години. Да, и милен си Аз най-грозно 18 годишен кал на 40 с най-хубавия. Преварен ти къде я колата на селището, свили са ма едното. Не, сви ми са казак. Не, спря снимаш бе, педерат. Тото. Тира беше за това. Стига говори пък тя. Малко направо. Но не, добре ли заби? Кой да, къси дълги. Дай ми братка. Какво мога да направиш по въпроса? Слава ръке, милен брат. Аз заминавам за 10 секунди. С голфа щях да го изпушвам. Голфа щях да ми пусеват, не знам. Соловчи как ли игра? Ти си сикнал с кейс. Да, нали ти не го видя. Чигнал краката и спот. Какво навре се обръщам към него изправя. Ще Соловчи не си сикнал да изпитваш такива изпревара. Баща му нали така ни изпревара никога. Баща му казвам, че 300 да изпревара, защото имам доверие, няма бъс, няма милен брат. Той баща му казва себе себе. Работа там, че като милен изпревара отиде в най-лявата страна на лентата. А не отиде по-близко до средата. И он не му пуска къси дълги и милен нещо, още сега почва да мрънка и тръгна за век. Почва да блъска вода на брат, някой да мрънка. Защо го направи? Брат, много съм тъп. Back in the city. Да ти имам... Мале, трябва да сменя телефона спешно тази вина. Как се казва? Еми, не знам. Геко. Гледай, как остави. Айде, излазай. Ай. Гледай кой седи има чакай там. Майко! Аре, буба. Turn to leave you alone. Come on, let's pack. Аре, бате. Това Беше то. Карай! Green beam on the Glock, TV's 3D on the rock. BCPP the car, slide in the G3D with a chalk. Пак брат, тъпата ми джапанка.